Добре дошли в първото ми видео за новата 2025. Преди да започнем, искам да ви пожелая една светла нова година, да сте се прикарали хубаво празниците. За жалост наближава училище за всички ни, но няма какво се прави. И тази година да е по-добра от всяка предишна и най-лоша от всяка следваща. Така, нека да почваме на Hitball 2. Ще играем днес. Нека да започваме. Както виждате, аз имам 4 победи и 1 равенство. Той има само загуби. И трябва да е някой супер голям бот. Замразяваме. Много не съм го. Ара бе. Ай, не мога да ти какво. Скоча. Добър удар направи тъпичарата, признаваме му го. Така, нека да видим. Пляст, не. Ай, скачи. Не. Скачи! Yes. Давай. Не, бе. Не! Бе, къв ритик, само ме бихте неща много добре. Гледай. Не бие. Може да се биеш тук. Много ма кефи. Не. То не беше в пълен обем на кара. Окей. Лесна победа. И да сте стъпили клане, човека. Не мога да играя играта, която стъпили клане. Level up! Окей. Ще видим колко мачи ще играем. Окей. Този ще е добър вече. Има няколко победи. О, не. Карахме. Не. Давай. Едно на едно. Добре. Време.